Формално погледнато той е праволинеен, тъй като демонстрира енергия и то завидна енергия. Освен това, често изважда на показ ситуации, случаи, в които без много да мисли поставя на мястото хора, които са сбъркали дори от собствената му партия. Но един по-дълбок социално-психологически анализ би показал много сериозни нюанси. Аз лично мисля, че и това съм го представил в книгата, че всъщност имаме работа с двама бойковци. Единият е човека, който е роден в Банча, продукт е на крайградския климат и фолклор, повлиян от младежките си и зрелите си години, когато се занимавал с функции, свързани с Министерството на вътрешните работи, по-специално в противопожарната система, а след това в бизнеса, който в голямата си част е бил Сенчес. Заедно с това, не сам, а с помощта на медиите и тези, които създадоха проекта Борисов, се формира втория му образ. Втория Бойко е публичната личност, лидера популист, харизматичният лидер, ако ползваме езика на Вебер, който успя да спечели впечатляващ брой гласове през 2009 година и да стане министър-председател на България. Ако анализираме поведението му като премиер, когато вече стана ясно, че цялата власт е в неговите ръце, то тогава би трябвало да ползваме други категории и да се направим по-различни изводи за личността на Борисов. Той спада към кръга на силно авторитарните личности и заедно с това към тези, които са склонни при определени обстоятелства да преминат към режимна диктатура, персонална диктатура. Това вече не е само негов проблем. Това е проблем на България, на цялата ни нация. Опасявам се, че това е проблем и на Европейския съюз, за сега обаче подценяван от силните хора в Брюксел. Кой създаде образа на Бойко Борисов, според вас? Връщайки се назад, виждам, че особено важна, бих казал, ключова е ролята на формацията Глобална България, която започна да работи преди повече от 10 години за формиране, шлифоване и лансиране, налагане в политиката, в висшата политика и управлението на държавата на Бойко Борисов. И трябва да се запитаме първо, кои бяха вътре в тази формация и второ, с кого си сътрудничаха, кои им бяха партньорите, може би вдъхновителите. В Глобална България е създадена по инициатива на най-близкия човек тогава до Борисов, Цветелина Бориславова, са личности като Иво Прокопиев, като Бантьера Божилов, Хъмпер Цумян, една много интересна фигура с много сериозно и дълготрайно влияние в български политически и икономически живот, Франк Бауер, Венелина Гочева и така нататък. Общо около 15 на души, които се самоопределиха като елита на България от двете гледни точки, като богатство, т.е. финанси и влияние върху икономиката, и като власт, т.е. влияние върху управлението на държавата. Но мозъка, човека, който лансира модела, е Иван Кръстев. Политолог с международна известност, с много сериозен потенциал, който е влиял върху идеите и поведението и на други български премиери, като например Иван Костов. Вече не е тайна, че определени институции в САЩ или пряко, или чрез Американското посолство в България, още от самото начало е било доста активно в опознаването, формирането и по-нататък подкрепата
и то открита подкрепа на Борисов и неговите политически амбиции. Тук визирам прословутите грамите, станаха публична известност на посланиците Байерли, който е много точен в оценките, на Нанси Макълдауни. Особено интересен за мен е Джеймс Пардю и така нататък. Но в случая не подробностите са известни, а принципа. Официален Вашингтон прие Бойко Борисов и оценката се съдържа в едно изречение. Идват нови буклуци, но наши буклуци удобни са ни. Говоря за идване на власт. Затова, разсъждавайки така панорамно и малко исторически, трябва да кажем, че Бойко не е човек, който директно излязъл от народа и както един Робин Худ отива в гората и се бори за защита на народните интереси и правдини. Той е в много голяма степен поръчен, изваян и подкрепен. Разбира се, не трябва да се оставя в страни човешкия материал, неговите лични качества. Той в крайна сметка според вас победител ли или жертва? В момента победител. Като история и логичен край няма как да не бъде жертва. Няма значение дали това ще се случи след година, три или пет. Няма авторитарни управители, да не говоря за диктаторите, които да са свършили с добър край. По-пресните примери са генерал Нориега, генерал Еврен, тъй като сегашния режим, ако трябва да търсим някакви аналогии, плътно се доближава до тях. По-далечни времена, това са били Салазар, Франко и така нататък. Да, управлявали са по 20-30 повече години, но крайна сметка народите се надигат срещу тях. Цивилизацията, западната, също така заема позиция. И целият демократичен свят отхвърля подобен режим на управление. Само че проблема за нас, които днес живеем в България и нашите деца и внуци, трябва ли да чакаме 10, 15, 20 години, за да се изживее този синдром.